Народе, престъпна партия над нас владя. Търпим ли я, ще ни владее. Подрежда своя опозиция, играе си на демокрация. За коварството и подлостта си от диктаторите черпи сили. От българоубиеца Василий, от хитрия подлец Митхат, от Пол Пот и кхмерите, от Хитлера и Мусолини, от Сталина и Пиночет. Партийна, престъпна банда, чуй западна команда. Западна секретна заповед. Крадете у вас, носете при нас, ще сте на вас. Народът, гладен, бос и гол, търпи като кастриран вол. Търпи, народе, възродени, търпи, народе заблудени, тъй овце блеят и вървят със секретари подир.